Енджел, как мина груповата терапия? Пропуснах я. Имам главоболие цял ден. Но на Хъск изглежда, че му харесва да е психолог. Казва, че уменията му да се прави, че слуша, са вложени в добро. Беше доста информативно. Никога не съм чувал някой да казва по толкова много начини думата глупав. Добавих няколко в моя личен речник. Просто не я разбирам. Защо ме остави? Може би е защото си морално немислещ блеещ идиот. Блеещ идиот? Който е твърде глупаво наивен, за да разбере, че е безмозъчен преебан грешник с проблеми. Може би пробвай да не си забил празноглавец като за начало. Празноглавец? Да, може би. Прави ли терапия правилно? Харесвам терапия! Ти на къде отиваш? Луцифер, трябва да го питам нещо. Трябва да е важно. Дай ми клюките по-късно. Чакай! Идвам! Дай ми минутка! Да, идвам! Не правих нищо странно! Обещавам! Хей, приятелката на Чарли! Та, какво те води насама? Вътре, да. Вау, наистина не сте си хабили времето тук, сър. Наричай ме татенце. Не. Наричай ме Лу. Та, от какво се нуждаеш? Вие сте царя на Ада, нали? Доколкото знам... Да. Защо? Колко знаете за Вокс? Телевизора. Да, навсякъде. Много обича да се слуша как говори. Пробвали ли сте се да чуете какво говори? Не. Той говори огромни глупости за Чарли и за хотела от седмици. Тя взе, че полудява и аз... Чакай малко, той какво? Да, знаете, можете ли да отидете и да, не знам, тако сразите или нещо? Извинявай. Ванастейжа, ще ти разкрия една малка тайна. Аз не мога да го сразя. Не, цялото това е част от Ада. Виждаш ли, това не е само място. Наказание. И моето е, че съм заседнал тук с всички тези грешници и не мога да ги убивам, не мога да правя нищо с тях. Само мога да ги игнорирам и те са супер гадни. И нито един от тях няма хубав вкус за музикален театър. Но Вокс не знае това. Какво ако просто го подплашите? Да блафирате? За целия ад вие сте доста голяма работа. Не знам. Бих попитала Аластор, но нали знаете, той е зает. Така че... Не, чакай. Окей, мога да се справя с всеки проблем 500 000 пъти по-добре от този червен смотан грамофон, окей? Ако момиченцето ми е тормозено от този Вокс човек, то това е моят момент да стана татенцето! Не го казвайте така, но супер!